Процес на интегриране. Медитация от учителя Вивамос. Ти се изкачваш с ескалатор и всяко едно стъпало е златно. Стой съвсем неподвижно и се остави да бъдеш носен нагоре от ескалатора. И докато стоиш така, погледни красотата на всяко стъпало. Всяко едно стъпало е уникално и навлиза в следващото. Ти не можеш да разпознаеш къде точно завършва едното и откъде започва другото. Всяко стъпало проистича от предното и ти се носиш заедно с него. Докато стоиш така неподвижно, разбираш, че движението на ескалатора ти позволява да достигнеш всяка стълба, всяко едно стъпало. От твоята гледна точка, движението те носи към едно място, където всяко стъпало напълно се интегрира в твоето съзнание. Всеки път, когато медитираш върху ескалатора, виждаш колко стъпала можеш да интегрираш от твоята гледна точка. Тази, на която се намираш върху ескалатора. Твоята цел не е да стоиш върху всяко едно стъпало, а да се свържеш със съзнанието на всяка стълба или стъпало, на което стоиш. Така движението на стълбата става символ на твоята способност да виждаш движението от една цялостна, а не от една отделна гледна точка. Когато за първи път изпълниш тази медитация за 10 минути, свържи се с толкова стълби и стъпала, колкото ти позволява времето, и тогава се отпусни. Следващия път започни от там, откъдето медитацията е приключила. И всеки път, когато медитираш, продължавай напред с интегрирането на толкова стъпала в твоята гледна точка, колкото е възможно. След 2 седмици ще разбираш много по-добре какво означава това да се развиваш. Тази медитация ще разкрие пред тебе процеса на интегриране и ще те научи на него. Тя ще ти покаже как твоето канализиране те довежда в контакт с всички гледни точки, така, че да можеш да ги интегрираш и използваш, за да разбереш сам себе си като едно цяло. Благодаря ти. В любов, Вивамос.